хванахме голяма риба, хора. Засекни аванса! Видях го! Видях го огромен! Оставям телефона за мен. Човек, идвам към тебе, аз сутрин в 5 без нещо и на булевард България ще с газа лисица. И като изсветнах с фаровете, тя тръгна вместо да тича напред, да тича по лентата, разбираш? Пак че не е нападнала джип. Пресичаше най-необезпокоявана такава булевард България. Брат, това е било крадеца на ябълки. Тие пак са поставили някаква реклама и са поставили лисици из цяла София. Тие маркетинг гени. Нямаш право да взимаш балканки, защото глобата е 3000 лева. Не знам за балканка, но... Ама американка, нали мога? Кой предаде глобите? Държавата? Бойко Борисов? Не, държавата. Бойко се нанима най-вече с рибе. Да. Те му викат рибаря. Не, сдруженията. Еми сдружения. Такива риболовни, дед пазят и дед зарибяват реката, защото те ако не зарибяват, Няма да има какво да вземеш. Не си купи реката и си я зарибява. Еми, не бе, тя реката е на всички, ама. Тя има само един командо, да. Ако всеки взима, няма да има какво да ловиш. А тази бустъра, като же е другата риба. Да бе, коя друга, то друга не е имал. Не е имал, защото се реки луни, това не е имал. Това е бе, говорете вие, върху глави работи. А какво е имал преди? Тук беше пълно скрем, бе. Преди 20 години. И 20, бе. Абе, що говорите глупости, бе? Тук те си ловяме на ботурите, тук те след язовира. Пастървите изядал клено. И големите кленове също, пастървите ги изядах. И големи. Василий, дай да ходим там, брат. Ай. Чакай, аз ти е чосан. Стой. Не напъвай. Мали, другата по-бързо излезна, бе. А, тая фаната отдолу. Оха, не, тая е по-яшна, брат. Не, американка. А, тя си избяга самичка. Американка и тая. Ея, същата, виж. Към бека, брат. Я кепни. Да. Много е красиво. Браво. Чай да я снимам, да има право на снимам. Почнах с него и вълканите. Викаш, ти го откри, да не се прави на лутка. Ох, боскалите. Браво. Абе, става туешка, а? Как е? Има насекан. Не, по-скоро тие се зашиват по-яко, да се отстрани. Е, виж къде ще идат всичките американки, брат, след откриването. Нищо и не. Колнака е в корема. Ооо, батко, как ме с джаса! Гляваме, че ти има лириби, нямам време да я откупам. Няма, трябва. А, лошото е, че... А, имам, бе. Дай! Удари ли бе? Вътре ли е? All in! Десета за 5 минути. Той в течението и бият зверски. И ти си със същия люр, а? Американките мразат балканки, е това е истината. А не бе, ще те чака. А, не. Нали имаш една? Чакай, сега ще ти направя. Стой, не пипай.
Сега ще ти направя хубава снимка. Как се е хана? Как набива в течението, човек? Няма спирачка дори и с моята вълица. Да, ама още два дена и ще ги изловат. А не. Не, ще взема ли това чук? Четири. Червеничко. Получи се брутално начало на риболова. Направо ги изкъртихме силно. Имахме по 10 узара за по 10 минути. Аз 10 и Василий. 10 мазал. Даже не снимах повечето риби. Снимки изобщо и клипове даже не правих. То докато си откачва рибата на мене ми удря и обратното беше мазал. Общо повече време откачахме отколкото ловяхме, не мога да спомня. Да, общо взето целта беше да пречиме на повкара, дето прибираше американките да ги набудеме преди него. Така ги натупахме, че то не остана набодена риба във вира. Та свършихме едно добро дело за днес. Сега продължаваме да търсим големите. Василий хвана много хубава балканка, помежду другото. Рекорд, рекорд за мене. Personal record. Сигурно е 40-ка, не знам какво. Да, над 40-ка беше, хубава риба. Сега успешните воблери са около 5 см. Но дори и с по-малки или с по-големи, мисля, че пак щеше да има успех. Просто рибите са настървени и точно в този конкретния случай нямаше много значение на какво ще удрят. Мерихме умряла блатна костенурка, хора. Все по-рядка за нашите водоеми, понеже червенобузата я измества. Затова забраниха червенобузите костенурки, защото хората си ги пускат където им падне. Изместват нашата блатната, която вече на повечето места е застрашена. Обаче рибарите, като хванат такава костенурка на въдицата си, я убиват, защото им ядява куките и червеите и ги смачкват. Това съм го виждал с очите си един път. Прия му кажа, чакай да я снимам, не я убивай, и я настъпи с крак. А наистина това е европейска блатна костенурка и вече става все по-рядка. Докато бях малък ги имаше навсякъде, сега супер рядко виждам на определени места. Не ги убивайте тези. Намерихме умряла риба. Мисля, че е американка. Та, американка, ама не е свързано с... не е измръка на реката, моля ви. Въпросът е дали сега умряла, дали не е от някой от тия пуснатите, сеща се. Да, даже е жива, вратле. Да. Да, чай сега ще я гребне скеп. Това. Вътре. Ватко, ето я тая риба. Виж. Тя е била жива до преди малко, врата. Това може би на оне стравара като... Виж. Тя умряла преди малко, вратле. Може би на този стравара като... Ако са го фанали и са му върнали рибите във водата. За назидание. Rest in peace, baby. Така става, който не си носи отцепа, се кърпе. Добре, че е топло, а не е минус, че ръката ми ще я замръзне. Само искам да видиш върто. Да бе, то няма да се откъсне лесно топ. Ти от ли си, как го направи? Снимам, да, ма как го направи това бе, човек? С сила. Не, смисъл, то се изкриви... То воблера се щупи, виж. Да, да. Отзад. Това какъв е то воблер? Джаксън Шизука, гледай. Се знаха едни стравари, той закачи една балканка така 40 няколко санта. И огледам този стравар, само фаща първата... не, аз тирох, аз не знаех, защото бях далеч и отивам да го видя, защото гледам, че и прави басейнче отстрани. Викам, ой, сега ще ти кажа, ма Милени, тия беха по-нагоре. Ева, ние го скупиха това. Фърлиха ли му рибите в вода? И акмал писак. И билет изтекал. Е, вие толкова тръгнахте на дойте, дойдехте. Аха, аха, аха. Не, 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 ама е, тука беше, е, тука я намерихме едната риба. Умрела. Да, да, едно американче, едно там ще извисти. Оказахме се прави. Тая риба наистина е била на човека, който лови на стръв. Хванали са го без билет. И през нас минаха. И са му хвърлили рибите във водата и са му конфискували въдиците, сигурно и глоба. Защото билета му е бил изтекал. Проверявайте си билетите, да не стават фал. Защото вече положението се затяга на абсолютно всякъде. Онзи ден някой беше качил клип, как му пише такт, защото са го видяли, че е хванал, че лови с тройка, а той всъщност си е пецнал в окното с цигара, като е видял проверяващите и даже се оплаква на
Даже се оплаква във Фейсбук, че виждаш ли, били рекетиори, как го беше написано? Рекетиори. Рекетиори от Айра. Не Ярем и Айра били рекетиори. Обаче го нахлебихме доста добре, да си изтри и клипа. Той си мисля, че получи подкрепа. Получи подкрепа от някакви астралопитеци, като него, дето че гарат със тройки с кобара, ама те първа ще става тегъл. Мина нещо малко служи. Чай ще я пуснах тук в дупката да не оплаши другите. Глейка ми се закачи това. Ударихме на камък и тука. Продължаваме на следващото място. Виждате колко е силно течението тука, хора. Направо може да те бутне. Стигнахме до едно каше място, обаче рибите ги няма тук, но намерихме презервативи и сутиени. Е, сега ще хова ви ги покажа. Вълнен сутиен, майка. Е там. Е тука ме. Хванахме голяма риба, хора. Давай се. Сега знаеш какво трябва да направиш? Не. Ако искаш, айде аз след сенки. Значи гледай сега. Много е тънък в момента, защото виж къде се е набил. Е там не наплуваш, защото ще среже влакното. Държиш го леко, достатъчно за да има леко напрежение. Е така, но не тръгваш, защото напънеш ли я, ще ти среже. Е там ще среже, разбираш. Да. Държиш леко, стой, дръж леко. Леко и не навивай, дръж я. Да, държиш я просто, аз ще я изкарам. Сменяме се с Василий, защото аз знам къде да бръкна и къде са рибите. Сега отиваме да ги фана. Добре. А, тя взима, тя влиза навътре, брато. Да. Аз сега ти казвам, че... Чай ще го отви още. Е, там е тънък момент. А, е хубава риба, сега ще видиш. Рибата е доста прилична, хора. Но съм с много лайт такъм. Изобщо такъм, а не е за тука миналия път, бях с много по-дебел. Влезна, ето там отдолу. Е, сега ще стане голям екшена. Сега влизаме тук, където е много опасно, хора. Много опасно. Линията е яко развита, а тук вече е и дълбоко. Сега ще пробвам да изкарам преди да смъкне влакното. Дърпай вече! Затегни аванса! Не ще да се дава, хора! Охо! Красив скок! Вътре ли е? Вътре! Зверски хубава риба, братлета! На фишовицата! Качи се. Ето какво става, като не се пускат рибите както трябва. За съжаление, хубава балканка, около 40 см си е заминала. И тя е заминала събота или неделя. Главата я избелява при касапницата събота или неделя. Рибата си е заминала. Има следи от удари по опашката. Явно е вадена горе на цимента ли, аз не знам какво, но добре да си ги снимате, най-добре да си ги снимате вътре в кеп рибите, за да не ги убивате, защото иначе това, че ги пускате, виждате до какво носи. Всяка събота и неделя има и такива умрели риби, така че гледайте да ги снимате в кепа, във водата. Ако ги снимате по-дълго време, вадите, снимате, правите една снимка, слагате я във водата, след това пак я вадите, общо взето, и сега като извадите рибата, задръжте си въздуха, да видите, че не е много приятно и горе-долу рибата за това време ще умре. Ако вие си задържите въздуха 40-50 секунди и на нея горе-долу толкова и трябва, те са много капризни.
много внимавайте точно как боравите с балканките, особено американките, да янат повече на влачене, на снимане, на вадене извън водата. Балканката някой път умира дори от стрес. На нас ни се е случило, веднъж Шаделин изкара една, само как я изкара на сушата, без кеп, нищо, само я изкара, притрепера два пъти и получи инфаркт. Е, рибата, хора. Хубава балканка. Това е женска. Женска е, да. Много красива е. И колегата там се бори с една. И ние тука борим една. И сега я връща. Леко откачваме куката. Виждате финиша как ги копа жестоко и няма откача. Дори и с ръка трудно се откача тривите. Лъвнаха едновременно на мене на финиш, на колегата на 20-ка кука. И това е тая муха? Тая муха е майска с СДС. Майска с... Ага. Ама 18. Красива, да. Аз лъвя на 7 см примамка, по-малка риба, 40-40 и нещо. Колегата ги пука 50-50 и нещо. Айде да живе, айде. Ето, хора, е, това не трябва да правите. Минаха някакви старвари и са си оставили кордата с плувката. Виждате къде. Първо, че така може да се убият птичета, най-често се убиват много птици, си им се завързва от краката, и второ, замърсяват околната среда. Е, това е повкарската схема. Супер тъпо от страна на колегите си фърлят бокулците тук. Сега ще я наскарам, ще я накарам да скочи, удари ми сериозен мъшкар, даже е някъде тук. Пак на белия фиш, его е. Охо, котило. Изобщо няма намерение да се уморява, хора. Аз си оставих кепа в колата, а той изобщо няма намерение да се уморява. Много хубаво риба. Охо, страшилище, страшилище. Еми, не става лесно. Хич не ще и да се предава. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Виждате каква риба. Женска. Тука стана страшно, защото съм сам и рибата е голяма. Е, сега си такова, такова, хора, гледайте какво прави аванса. Та е добра, пичове, та е добра. Видях го, видях го огромен. Оставям телефона за мен. Ох, майко! Е, тук е. Е, тук долу е рибата, обаче няма как да я извадя, хора. Нямам кеп и трябва да я поуморя. Гледай, изкара го от опасната зона. Не, не влизай. Не, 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 не. Майко мил! Тръгва да влиза тука, тука може. Тука може, Гоше. Гоше. Ау, то се е качнал със. Пали аванса, пали аванса. Чакай, Тотио, чакай, чакай. Мазен, мазен, бе. Мазен то с гушето, бе. Леле, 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 аре, че ще се мръкне и не, мога да го снимам пук. Пуна, пуна малко. Гоши, Гоши. Значи, хора, ако бях с солти шейпа, до сега съм го сгънал три пъти тоя мъшкар. Обаче с фул рейнджа нещо... Не го е. Гоши се предаде. Това брачеда на Граховски, Гошито. Вижте какъв е лъвец. Топ красавец. Стой, бе, стой, бе, стой, бе. О, той се е хванал хубаво. Е, тая част им се къса, ако виждате, точно там, където се е хванал. Ако беше с грубата въдица, най-вероятно ще я го обезобразя. Е, така го държите във водата, хора.
дори и за снимка. Красота. Красота, вижте какви цветове, какво нещо. Уникална рива! Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и пишете какво искате да видите още. Пастървили ви се търсят, кефали ли, костури ли, пишете точно какво искате да гледате и кое ви е любимото. Айде, чао от мен!